Здравейте отново, приятели! Започваме новия епизод с извънредни новини. Холандската революция в Манчестър Юнайтед продължава. Руд Ван Нистелрой се завръща на Олд Трафорд като треньор. Както ви казах в един от предишните епизоди, холандеца имаше предложение да поеме Бърнли, но в крайна сметка е решил да го отхвърли, за да се присъедини към треньорския щаб на Ерик Тен Хаг. Дени Маккарти, бившия нападател и голмайстор номер 1 в историята на Южна Африка, ще напусне поста си на треньор на нападателите и ще бъде заменен от Руд Ван Нистелрой. Едва ли има много действащи треньори, които могат да научат един нападател на повече неща от Руд Ван Нистелрой, така че можем да очакваме силни сезони от играчи като Расмус Хойлунд и Маркъс Рашфорд, например. Още едно ново попълнение за Манчестър Юнайтед. Рене Хаке, който през миналия сезон води отбора на Go Ahead Eagles в Холандия, ще напусне поста си и също ще се присъедини към треньорския щаб на Олд Трафорд. И един малък апдейт. Новият договор на Ерик Тен Хаг вече е напълно готов и се очаква съвсем скоро той да бъде подписан. Преминаваме към една потенциална размяна на играчи между Брайтън и Лестър. Двата клуба са се разбрали Киранън Дюсбъри Хол да премине в Брайтън, а Якоб Модер, който игра за Полша на Европейското първенство, да поеме в посока Лестър. Според информацията и двамата играчи вече се намират в съответните градове, за да преминат медицинските тестове, но в последния момент Челси са отправили запитване към Лестър за Дюсбъри Хол. Смята се, че играча предпочита да изчака офертата на Челси, тъй като иска отново да играе под ръководството на Енцо Мареска, с който спечели титлата в Чемпионшип през миналия сезон. Предстои в следващите 24 часа да видим какво развитие ще претърпят тези сделки. Още интересни движения на трансферния пазар. Всичко е готово между Ювентус и Астън Вила за трансфера на Дъглас Луис в Юве. Астън Вила ще получат 28 милиона евро плюс Енцо Бърнечия и Самюел Илинг Джуниор като част от сделката. И тримата играчи вече са преминали медицинските тестове, така че се очаква в следващите 48 часа трансферите да бъдат официално обявени от двата клуба. Продължаваме напред. Очаквано Реал Мадрид плати откупната клауза в размер на 1,5 милиона евро в договора за наем за Хоселу. Фантастичен сезон за него, 18 гола във всички турнири, макар и предимно от пейката. Сигурен съм, че феновете на Реал Мадрид скоро няма да забравят головете му срещу Байерн Мюнхен на полуфинала на Шампионската лига. Хоселу обаче няма да остане в Реал Мадрид, а веднага ще бъде продаден на катарския Ал Гарафа за същата сума. Нападателя е приел факта, че минутите му след трансферите на Килиан Мбапе и Ендрик ще бъдат значително ограничени и е дал съгласието си да продължи кариерата си в Катарската лига. За финал на епизода съм ви подготвил два малки апдейта на новини от предишния епизод. Марк Гил още с нощи е преминал медицинските тестове в Лондон и днес до края на деня ще бъде обявен официално трансфера му от Барселона в Челси за 6 милиона евро. За щастие няма усложнение и при Фил Фодън, да му е честито третото дете и да почерпи. Играча на Манчестър Сити ще бъде на линия за днешната тренировка на Англия преди осмина финала срещу Словакия в неделя. И така, това беше всичко за днес от мен, приятели. Надявам се, че ви е харесало видеото. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се за канала, ударете по една камбанка, за да не пропускате нищо важно и се надявам да се видим отново следващия път. Чао от мен!